последната снимка си, където ти си снела. Какво е това? Обичам те много да знаеш. Добре дошъл в нашата скромна игра на Завърти колелото Саладин. Двайсет клека! 1, 2, 3, 4, 8, 10, айде още толкова. 12, 15, 16, 19, 20. Последната снимка на телефона ти. Какво е това? Нещо. Тук има някакво кученце. Под... А, какво е това? Светещи балони, да. Това е много яко. Ти ли си ги правил, или? Да. Много яко. Добре. Звъни на майка си и кажи, че я обичаш. Какво правиш? Обичам те много да знаеш. Защо? Джуниор. Си спечели наградата. Безплатен пилешки дюнер при поръчка от сайта ни Aladdin Foods. Благодаря ви. Ало? Аз ти звъна да ти кажа, че много те обичам.